Господин Бурнусузов, честито първо място на турнира в Сопот, победа в финала над Черно море. Къде надиграхте моряците? Ми, като цяло, благодаря първо за поздравлението, но като цяло не само Черно море, всички отбори, които срещнахме тук, ги надиграхме тотално и доминирахме през целите мачове. Вината е във футболистите, естествено. Играха много сериозно, изпълняваха всички тактически указания. Въпреки натрупаната умора, въпреки контузиите на някои момчета, показаха, че имат характер, знаят за кой отбор играят най-важното. И това е пътя, по който трябва да се развиват. ЦСКА стигна до първото място от трети опит. Какво беше различното тази година? Просто си взехме поуките от миналите две, от неуспехите. Както и миналите години, мое мнение лично, че сме най-качественият отбор, така и тази година, но тази година си го затвърдихме, дори без допуснат гол. Планението ви за нивото на турнира тази година? Може да направите оценка в сравнение с предишните издания? Тук нивото на този турнир всяка година е силно, просто причина, че най-добрите отбори в България се срещаме тук всяка година. Страхотна организация. Поздравявам домакините и организаторите от СКФ. Просто наистина се потвърждава, че това е най-силният турнир в България. Личи ли си, че тези отбори, изключвам разбира се, тима на домакините, играят в елитна група? Да, има голяма разлика. Всички деца са, поне аз ги доста време съм треньор на този набор. Познавам всички отбори, всички деца, абсолютно във всички има много, много израстване, което е благодарение на елитната група. Казахте, че има умора, но като че ли на вас най-малко ви се отрази тази умора, защото се натрупаха много мачове и в турнира, и в елитната група? Да, има умора, но все пак това е тяхната работа. Дали тренираме всеки ден или играеме мачове, това е тяхната работа. Те отнесоха се много професионално и отговорно, момчетата, за което им благодаря. Поздравявам ги. Почти безгрешни бяхме в целия турнир. И пак казвам, това е пътя да се расте нагоре. Всичко зависи от тях. Сериозно предизвикателство ви предстои в Швеция. Най-големия международен турнир Купа Готия. Ботев Пловдив миналата година вдигна много нивото, стигна до финал. Със сигурност няма да подценяваме в Швеция турнира. Ще се опитаме най-малкото да играем и ние финал. Ще направим всичко възможно. Ще имаме с най-доброто, което разполагаме в момента. И ще се постараем да донесем купата и от Швеция. Връщам ви с няколко думи и към елитната група. Три кръга остава до края. ЦСКА изпусна първото място. Защо? Защо? Защото, пак казвам, ние доминираме и в елитната група на всеки един отбор, без изключение, но направихме две грешни стъпки. Един хикс, една загуба преди една седмица от Ботев, който също е много добър отбор. Но това не е най-важното. Това се опитвам да им кажа на момчетата, че важното е да се опитват да играят правилно, да мислят най-вече на терена. Всичко ще си дойде с време, толкова сериозно. И най-важното, естествено, е да създадем футболисти за първия отбор на ЦСКА.